Аз, че правим промени в областното ръководство. Жоро идва при мен в София, в академията, защото и там работи. А за Русе ни трябва човек, който да е непрекъснато тук. А и хората от Русе искат да знаят новата ни визия, защото десетилетия наред им обяснявахме за Шенген, за Еврозона, Банков съюз. Всичко това ГЕРБ го направи. В Русе, каквото обещахме, зали, стадиони, филхармонии, опери, зали, спортни, всичко направихме. И сега трябва да кажем на града какво искаме да направим от тогава нататък. Особено инфраструктурата, която идва от Търново до Русе и най-вече индустриализацията на града. Затова в партията се спряхме на Димо Тонев като областен ръководител с всички благодарности към Жоро. Той продължава да работи с младежите в Русе, но тук на място ежедневно Димо Тонев, познавате го, инженер-химик и за проруските хора той е завършил в Санкт-Петербург, така че имаме, защото сега нали е модерно. Така че но е един от най-сериозните ни хора и кметове. Тук влизат Виктория Николаева, тук познавате в града, Анелия, икономистка, къде е тук, Бранимира, която е интересно, че тя е основател и председател на Сдружение Жените в банките и финанси. Това е новата ни Темелюшка Петкова. Така че разчитаме много на тях. Мария Георгиева, журналист и пиар, сигурно познавате. И разбира се, останалите ги познавате също. Те продължават да помагат, да правят сплавта между новите и опитните, така да ги наречем. Защото Русе е град, в който и демографската криза, но все пак целта е това да стане мощен индустриален център, какъвто е бил. И транспортните коридори също са изключително важни. Тук са и кметовете, и общинските съветници, дори и в правителството на Желязко. Не мога да говоря срещу кмета на Русе, защото работехме заедно, 45 милиона получи Русе, горе-долу толкова и областта, за да могат да върват проектите, а и никога не съм дарил кметовете по партиен признак. И затова се надявам, че и сегашните така ще подходят. Но ние, така или иначе като партия, трябва да си имаме кандидат за кмет, трябва да си имаме силна структура, която да направи така, че да повярва града отново в нас, а това може да стане с нови и опитни и кадърни хора, които да предложат нова визия. Абсолютно има подкрепата на партията и на местната организация и за смяната. Много силно впечатление ми направиха на последната академия, която водиме с младежите. И на практика и в София, Лучев от академията дойде, и в Варна, Стоян от академията дойде, и сега голяма част от новото ръководство са от академията. И така, целта е да подготвиме едно ново правителство, което с нови хора да заявиме защо искаме да управляваме. А и те да се готвят, за да изпадат в такива смешни ситуации. Те са комични, са дори, които изпадат това правителство в момента. И ако не са толкова благосклонни към него, аз мога много да говоря, но предпочитам да си гледам партията и да я подготвим за състезанието местни избори. Да се надяваме, че до тогава с тези машини, които се оказа, че срока им изтекал,
кой как ще ги пипа, как ще ги подрежда, какво ще ги прави. А и те си показваха намерението. Нали, после уж се отказаха за пред публиката, че МВР се занимава с машините, но ние намеренията им ги разбрахме. И като си спомним едни стари приказки ала бала с машините, мисля, че добре са се подготвили за тези избори. Тоест, пишете ги губени. Моля? Написахте ги изгубени. Просто казвам фактите, които са към момента. А какво ще се случи? Ще видим. Все пак, собствена кандидатура на ГЕРБ, но да очакваме. В септември месец ви казах, ще говорим, защото в Поморие, когато ми беше академията, и Митко Николов седеше до мен и аз казах, че кандидат за президент стои на масата, може да си извадите записите от тогава и се получи това, което се получи. Аз има ли предвид него или вас? Него имах предвид. А за вас самия говорите, защото такива дискусии се чуват. Аз мисля, че 3 пъти премиер на държавата е предостатъчно и затова на следващия път ще предложим 3 нови премиери, които партията ще избере от тях, които мисля, че ще ви харесат. Споменахте Теменужка Петкова, къде е тя? Ще намери ли пътя до Русе до края на мандата? Не ви разбрах? Дали Теменужка Петкова ще намери пътя до Русе до края на мандата? Къде е тя? Ами, тя не е от Русе. Но е избрана от Русе. Представлява русенци. Така, и затова Теменужка Петкова като финансов министър осигури достатъчно финанси. А като депутат как защитава лобито на Русе? По този начин. Тя по друг не може. Как? И в момента ние нямаме шанс да защитаваме нищо. Защото прогресивна България си действа абсолютно еднолично. Дори ако вземете в момента, защото ме питате като медиа, един от най-уважаемите медии в света пишат за заплахи към България. Окей, аз съм последният човек, който се подам на страх и напрежение. Най-бялите въпроса, защо Теменужка Петкова не посещава изборния си район, господин Борисов? Защо пратите на ГЕРБ, защо не са до хората? Защото аз съм тук. Вие идвате веднъж в годината. Идвам октомври месец пак ще дойда. Супер, 2 пъти. Мога да дойде 3. Каква е ролята на Пламен Нунев, защото в устава няма регионален координатор като длъжност? Ролята е като опитен човек да помага на новите хора. А координатор ли е? Координатор е Димитон. Той е ръководител на областта. Мисля, че ви отговоря. Но според мен е по-важно, което вие избягвате да ме питате, е защо не се свика консултативен съвет от госпожа Йотова, която е върховен главнокомандващ. А няколко дни подред министрите им излизат и започват да говорят неща, които още повече засилват страховете, съмненията, дават възможност за манипулации, дават възможност всякакви хора да се изказват. Дори вчера чух едно нелепо от един министър, но понеже аз не мога да им запомня името на тези министри, който да казва, че доклади от служби имало до президента, до премиера и до председателя на Народното събрание. Уважаеми, това са заместниците на Радев. Всъщност ти си изпратил доклад на един човек. Йотова е заместничката на Радев, председателката на парламента е заместничката на Радев. Нито една опозиционна партия не е видяла, нито една партия друга, освен един човек и една партия, Прогресивна България, какво пишат службите. Има ли заплаха? Ако няма заплаха, защо Радев говори днеска с НАТО? Или те, като казва Демерджиев, че страшно са взели мерки, усилили са охрана. Това касае техната лична охрана. Аз видях кортежа на Радев във Варна, като бяхме там миналия понеделник. И на 10 коли. 40 човека. Във Варна и с мен пътуваха 2 коли. Защото сте депутат. Не, аз сега нямам никаква охрана. Говоря като премиер. И тогава във Варна идваха кортежи, защото посрещаха Макрон, посрещаха Натаняко, посрещаха Ердоган, посрещаха Туск, Кер, Алтани. Води голям половин час.
А те се пазят тях си и казват, ние сме сигурни. А ние другите, хората по аерогарите, по автогарите, сигурни ли са? За мен не. И ако няма проблем, що не свикат КСНС? Що не ни успокоят? Що говорят с НАТО тогава, като няма проблем? Ако има КСНС, ще отидете ли като лидер на групата? Така, кажете. Вие искате да се продължите мисълта, защо е необходимо свикването на консултативния съвет? Ами аз продължавам, а те, нали, целта е друга явно. Аз искам да обясня защо не се свиква. Не се свиква, защото там трябва да извадат реалните заплати. Аз през Австрия разбирам, че от австрийските служби има сигнали до българските служби. Но това значи ли да усилят охраната на правителството? Или охраната на хората? Това не мога да разбера. Еми, ако има КСНС, те ще са длъжни да ни запознаят. А сега се измъкват, като казват, ма ние сме ги пратили в парламента, ма ти си ги пратил на председателката. А тя е твоята председател. Или пратил съм ги на държавния глава, ма това е твоята заместничка, Йорка. Ние няма как да разберем. Тогава не е ли по-важно от всякога да има опозиционен президент, господин Борисов? Еми, аз се надявам и днес, като слушах Атанасов, може би да им стигне опита накрая, защото аз преди месеци казвам, не случайно госпожа Ялкова, която е много сериозен кандидат, много опитен човек, тя не се издига от партия. Тя не иска да е от прогресивна България, а инициативен комитет, за да може да събере периферия за втори. Същото касае и в център дясно. Ако е инициативен комитет, и тогава ние да подкрепиме единна кандидатура, която и да е тя, искам да влизам в подробности, тогава аз мога да убедя хората в ГЕРБ, че това е правилно. Но има още време до септември, ще го направим. Една евентуална кандидатура на Бюров, ако той ви потърси. Бихте ли подкрепили? Добре. Независимо В нашата християнска религия, защото пропуснах ние в този град, сме направили доста църкви, манастири. Казва, непоискано добро не се дава. Непоискана подкрепа не се прави. Затова нека всеки от нас да стигне до извода какво му трябва. Аз имах кандидатска двойка, която теше да победи. На втори тур теше да консолидира, но според мен Витко Николов и Евровизии за региона, за Черноморието е нещо, което вие добре видяхте и сутринта Иво Христов, как нахрани на жаргон, както вие казвате, кмета на София. Само, че когато Радев го водеше навсякъде по света, където ходеше, Терезия тогава не казваха, че е така. София е тотален провал. Друго? Обикаляте страната с новите умове, но тук виждаме предимно хора на преклонна възраст. Това знак за какво е в Кои партия? са на преклонна възраст? Кои са те? Те имат по-млади от тебе. Чувствате ли се като капитан на потъващ хора, господин Борисов? Чувствам се много добре. Чувствам се като човек, който всичко добро направено в България по времето на ГЕРБ. Всичко, което е построено. Това, че сме в еврозоната, това, че сме в Шенген. И виждате, че обещанията, ще ли да ни извадат от еврозоната или какво се махнат евро, са празни приказки, излагаха хората. Ползите от евро, всички го виждат. Да, двойно обедняхме. Не от еврото. Всички са в Гърция, всички са в Турция, там плащат евро също. И не са обеднени. Тук изпуснаха цените. Тук започнаха ви се лъжват с едни, какви беха такива кошници, справедливи цени. И какво стана с кошници? Изпразниха се кошници. От ноември месец аз разговарям с България.